центъра! Няма какво ги развикаме. Има ли си идея? Епа. Не знам го, това ще го дадете и нека на явно место. Трябва. Слушай сега, нека не ме е страх, нека енергетиите, Бате Бойко да върнат старите електромери индукциони. Те отчитат, не е верно, те отчитат една реактивна енергия и лъжат народа. Ако не е кадър Бате Бойко, тази тройка, с неговата тройка да се махат от България. Да се махат от България. Време е циганите да бъдат обуздани. Тази циганска престъпност да бъде обуздана. Време. А не да бъде като владат цигани в автобус, да не му търсят билет. Време. Как на мен търсят така и на него? Време да слезе Бате Бойко, ако не се маха. Да се маха от България. Дянков, Цветанов и Бате Бойко вън от България. Правилно. Къде е ракета? Браво, Булче! Дайте камера! Ще ми говори той ще Програми по други програми. Правят теорията и вие дома се. Гражданите са те избрали. Ама ви да е... Вънка чест! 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 Вълка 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 чест! Доволно. Има закон заради това. Гавра с това не се. Колко да ви пъти това? Еми, кец! Що повече хора ще се вършат? Ще ни видят просто, защото се вършат. Чего там настигаш? Айде, събрали са. Събрали са.
Тук е! Готов да силно! Болни са, болни. На една 3 почваме да викаме. Се излагам. Еко, няма ли стива така отдоле? Хайде да повикаме. Хайде, 3. ВК чест! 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 Давай, умно ме викат, никой не вика. Що не взето те хора? Бата, по-добре да взимаш, тя мина отпред да снима. Госпожата ми минала това. Е, сука. Бах ти гледа, напълнихме център. Малко е. Още трябва. Арък, ще направим една песен против ЧЕС и това. Аз ще се задоле. Така, бе? Не се срамуйте, че има и още. Айде. Какво? Нещо иска да кажа. Елате, хора! Вие с плакатите до мене! Кой живо? Вие с плакатите около мене! Другите зад! Репортерите може да дойдат, да не се срамуват. Силно е високо. Колко мога, защото сърцето ми прескача. Дай някой друг да ги прочете, дай. Тихо, тихо. По-силно. Пожелание да изчезне. Чест да изчезне. Един разбойник с взлом арогантно влезе в скромния ми дом. Парите дай, не се мутай, тук е България, а не Дубай. НЕК, компания национална. И родината, красива хлебородна, продадаха в робство, колониално, правителства антинародни. Грабят ни, затънахме в мизерия. По закон или без закон Божий, вместо плодовете на труда си да берем, от гърба съдират ни по 100 кожи. А светът се чуди и се звери. Как така в бедната сега България престъпник роден наш се мери по богатства с Швейцария? Със своите нечисти пръсти и действия най-грозни депозира в банки сметки тлъсти и се вози в яхти най-луксозни. И отиват си без време, старите елиминирани, и без на някой да му дреме, прокуждат младите, объркани, манипулирани. Историята се изопачава. В какво ли да повярваш? България на дребно разпродава се. Как да преживеем гаврата? Но все пак да сме благодарни на светилото, което отгоре ни огрява. На ветровете, те не са коварни. В дните тежки мъката ни да отвяват. Животът е безкраен празник с известно прекъсване за плащане на ток.
бивша учителка, пенсионерка. Няма бивши учители. Милка Апостолова. Джеймс Мело, Боре. Спокойни са имена, цифри и фирми. Айде, викайте! Вълка чест! Вълка чест! Вълка чест!